първата рибка, която хванахме, ето я. Резнах един сивеняк, ама... Здравейте, твичери! Тук що ми пристигна пратка от AliExpress, през която чакам от супер много време. Какво има вътре в нея, сега след малко ще разберем. Вие сте с канала на Twitch Fishing, аз съм Михаил Петров, това е канал за риболов, аутдор, приключения, куп други интересни неща. Тук ще научите много за риболова, техники на риболов, риболов за абсолютно начинаещи, както и ще се забавляваме заедно, има известна доза хумор винаги в клиповете, така че ще ми бъде приятно да станете част от Twitch Fishing Family-то. Натиснете червения бутон Subscribe, абонирай се, за до него има една камбанария, ударете я, така че да не пропускате нито едно видео. Хайде сега да анбоксваме това нещо. Специално го оставих и китайците как са го... Опа! Хе-хе! Nice one! Върица химикалка. Това е доста интересно. Сега ще я отвориме, ще я приготвя за риболов и ще я тестваме. В смисъл най-малката върица в света за първи път и аз я виждам. Взех я синя, така че да е в цвета на канала. Ще я лепна един стикер. Сега продължаваме с анбоксването. Преди това обаче искам да си штракна една снимка с тази върица. Време е да анбокснем това нещо. Виждате, ето я пръчката. Това е въдичката, а това е макаричката. Много яко мини мултипликаторче. Изглежда, че е от метал, но всъщност си е от доста ефтина пластмаса. Надявам се да успея да хвана нещо с тази. Тук е тази част е метална. Сега ще я навием, да видим точно как работи. И я подготвяме за действие. Отваряме туяшката. По-скоро не. По-скоро е наобрат. Защо се отвъртя по-лесно от тая част, не мога да ви кажа. Добре, явно си от тая част се отвърта. Което не мога да го разбера, но... Ето и е пръчката с водачите. Обаче в цялата история има нещо сбърка. Да, само да много внимаваме да не я струшим. Защото не изглежда никак стабилно. Както видях. Малък инцидент. Не е застопорена много добре. Ето тук се сглавя. И това е телескопичната въдичка. Така, сега ще сложим и макарата, пичове. Ето, макарата се слага ей тук, ей тъй. Както се казва в една песен. Имаме и макарата е сглобена. Готово, значи... Аха! И вече имаме туяшка. Сега... Да ви кажа честно, не е от най стабилните въдици, които съм хващал, но като за 15-20 лева от Алито, толкова. Долу ще посоча линк към въдичката, но изчакайте първо да я тествам. Да видите с дължината и около метър, метър и нещо. Е една. Нямам търпение да я тествам. Кажете какви, напишете долу в коментарите какви риби искате да ловя с тази пръчка. Сега ще сложим корда, ще я тунинговаме. Опа, тук си има... Да. Ето тук, да, тук вече се завива и си става наистина... Да, вече върти. Има и за бърз аванс, копче. Супер интересно. Добре, сега да я сглобим преди да съм я щупил. Отиваме да правим тест с най-малката въдица в света. Ще се пробваме да хванем някоя риба. Дали действително може да се хване риба с това нещо, ще разберем съвсем скоро. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате да подкрепите канала, за да имам пари за такива глупости, може да купите мърч.
Може да купите шапки, може да купите тениски, може да разгледате нашия сайт, който все още не работи, но за поръчки може да ми пишете на мен лично във Facebook, има го някъде в описанието. Айде, пичува, отиваме да ловим. Пишете долу на морски риболов ли искате да пробваме, или на сладководен, или и на двата. Хайде, беше ми приятно. Първи тестове на въдицата химикалка. И първата рибка на... Първата рибка, която хванахме, ето я. На най-малката въдица в света. Хоп! Куче! Имаме успех, пичове, с малката въдичка. Първата риба, която хванахме, е куча. На дъно, на парче зарган. Продължаваме опитите с прачлето, ще го пробваме и за пастърви, и за други видове риби. За сега на морето е идеално. Малко трудно се развива кордата, може би трябва да му сложа по-голямо ловце. След като тествахме най-малката въдица на света на морето, сега е време да я тестваме и в наплатеното за пастърви. Дали ще издържи и дали ще се щупи на някоя едра пастърва това малко прачле. Айде сега да пробвам. Замятането с нея е адски трудно, по незнайни какви причини. Ето. Замятане почти не може да се получи. Откачи се. Продължаваме. Може би трябва да сложим по-тежка примамка. Тая 6 грама и не работи добре. Да, модерна. Чакай, че то трудно се мята с нея. От китайския магазин толкова. Уха! Резнах един сивеня към... Ма добре се държи! Опа! Удивя сивен! А? Да бе, ма съм си я направил харабийскът. Ама аз си съм само за етая при... Сплетено влакно. Ама е за деца. Еми, можеш и ти да си ловиш с нея. Не, мисля, там е друго, че... Мали, че така, да, джобна е.
Той май се умори това. Айде да го вадим. Въпреки че хвана най-малкия си вен, въдицата се справи доста прилично. Мисля, че ще се справи с риба до килограм. Обаче замятането е ужас. Може би трябва да пробвам с някаква доста по-тежка примамка. Ето го си венчето. Много красиво. Може да го разпознаете тук по перките. Сега ще направим още един тест тая въдица. Само че с силикон може би. Значи следващата гавра, която ще направим, е с фиш 9 см. Ще го тестваме така и така, кутията му изява опашката. Та ще пробвам с него да хвана. С най-малката въдичка в света. Ще оставя долу линк в описанието, който иска да си вземе такава джаджа. Но крайно не я препоръчвам. Въпреки че за някакви дето се вика да си ловите до офиса е перфектно. И на дъно някъде, но не може да се мята с нея на спининг със сигурност. Дори и с тази глава пак няма да може да го метне силикона. Сега ще проверим. Ако това видео ви е харесало, искате да гледате още такива видеа с странни методи за улов на риба, ударете един лайк и се абонирайте задължително. Натиснете долу червения бутон. До него има една камбанка. Ако не я натиснете, няма да получавате известия, така че го направете. Така, не се получи и този път. Просто мятането е кошмар. С тая пръчка ще го метнем ей така. Твич, оп, удари. Имахме удар. Удари. Ето виждате, сивените са много. Виждате как полудяват просто. Ох. Една го пуска, друга го хваща. Мисля, че резнах една. А, да, резнах. Пак сивенче. Превъртя макарата. Да го напънем малко. Май се откачи. Здравейте. Откачи се, да? Сега продължаваме следващата. Закачихме още един сивен. Боби, хванахме една. Искаш ли да я хванем те? Айде, хоп. Хоп. Ето. Не пипай. Отиваме ли там? Да, айде Боби да я сложим в кофата във водата. Не от тук. И ти ли трупаш сметка? Сивените го взимат силикона много злобно. А, да, Боби, я мятай с тази въдичка. Това беше теста на въдицата. Ако искате, пишете долу в коментарите на какво искате да хвана риба на някаква така странна джаджа. Хайде и до скоро. Беше ми приятно.